Здрасти, добре дошли в Hungry Shark. Който играе на Hungry Shark ще осъзнае колко пари трябва за предпоследната акула и за последната акула. Ще видите отново. Ще видите сега. Само да изиграя на игра. Още малко и след това давам. Хайде по-бързо да се такова пуска. Така. Ще играят. Сам да си изиграя на игра. Сега, тази акула струваше 150 000, плюс малката акула 900 000, плюс шапката за това повече. Но ще осъзнаете, когато го видите. И тази реактивна раница я взех от кулата за подреждането на това. Как сказаш? Акулите, които ги взех, това не е хак. Сега имам 44 614 и 65 диаманта. Преди имах повече. А това струваше 50 000. Ето тази 250 000. Ето ги и не ви лъжа, че имам толкова. Наистина са толкова. Тази акула е свръхготина и мога да се включвам вече тези акули. Ето тази акула може да хвърля бомби и 180 000, пък вместо това може да вземете 900 диаманта вместо нея. Добре, сега следващата акула. Замразяващата акула. Тя струва 75 000 и 450 струва вместо това. Тази струваше 20 000 и толкова струваше. Заместителя беше 100 и няколко диаманта. Даже и не 100 няколко, 60-70 диаманта. Ако сте много по-напред мене, не знам. Може сте си купили, може тази, може и тази. Но тази още не знаем. Добре. Айде. Тази може да опая пък. Тази може да яде такива огромни бомби и другите акули направо да ги глутва сякаш. А пък при този, моят сега дето е, и може да яде подвойници. Не да ги яде, да яде бомбите, да яде, т.е. да само към главата да се предпазва, т.е. гръмва. Подвойницата изстрелва бомби, ама изобщо нищо не му става на главата, само на гърба на другите изобщо. Т.е. на гърба на тази акула се удря. Ама на другата акула, на гърба, на опашката не може да се удря бомбите. Мога да ям огромна бомба. Иначе ето ги всичките. Тук съм с две акули. Ето, видите ли го? Ужасно повече е. Той сега няма да игра с нея.
Ето виждате ли са само една. Ето я втората. Ето я третата. Четвъртата, петата, шестата, седмата. Ма тази я нямам. Ето 25. Не, 250 хиляди. Обърках се. Извинявайте. 250 хиляди. Много се извинявам. Това е 150 хиляди. Това е 50 хиляди. Ето тази може да е само кораби, да ги щупва просто и другите кораби. Всичко може, почти всичко. Само без големите бомби. Само без големите бомби и тази риба. Акула, т.е. Извинявайте. Тази лава акула, вижте сега. Тази е от промоция 900. Тази също. Тази е една шапка. Поинтове да събирам. Да ме се скачи. Пък ето това по въпрос, че аз го знам. 900 диаманта. Да не искам да ви кажа колко струва някои неща. Лазерчето струва 75 хиляди. Ето това 100 диаманта. Това няколко, защото забравих. То брат ми го взе. Това 8, не, 300 и няколко. Не, 3000, 2000 няколко. Ти биш. Чакай, че... Ето тази няколко диаманта. Това 3000-2000 пари. Това много лесно го взе. 500, 600 няколко. Това е за поинтовете няколко. А това е тази шапка. Дето я показвам с пръста сега. Е безплатно. Това също е безплатно. Дето го показвам. Това не е безплатно. Това е 90 хиляди. Това е 50-60 диаманта. Това е 2000 пари. Това е 130 пари. Диаманта ли? Ето този радар. И... ще ви изложа малко 60 хиляди. Тези First Date пише. Имаше за диаманти безплатни. Натискаш и ще излиза. Махаш се оттам и ти ги има. Ти ги имаш. Много е лесно. Само че много повече са други. Много. Ето как изглеждат. Много е гадно, когато си изкривява. Ето и снимката. Сега ще изпратя в Фейс. Сега и този клип ще го изпратя. Готово. Ето го клипа. Извинявайте, ако съм не прекъснал, защото тогава ще съжалявам много. Съжалявам. Чао, до другия път. До другата кола, т.е. Ето го и брат ми. Абе, ма такова е го, бе, там.